Здравейте, мълци, аз съм GMR, а това не знам точно кой епизод от поредицата ми на дране, че Inquisition се пада. Първо искам да кажа за много години, честита 2023 година. За съжаление, преди не особено много време, свободно време, което ни оставаше с Батко и Хънтър, през изминалата година не успяхме да записваме особено много. Аз тази година ще се опитам да завърша Dragon Age, на който му остава страшно малко. А реално само трябва да минем едно DLC, към което сега се отправяме. Батко и Хънтъра не е много сигурно дали ще може да записва и дали ще има време за това нещо, но... Винаги, когато има време и желание, би могъл да се включи. Така, сега. Ние се мятаме директно към трансмесъра. Няма да губим особено много време, защото някакси ми се иска него да го мина в рамките на един епизод. Не ми се иска да го разводнявам на 2 или 3 части. Аз, за жалост, нямам много време за записване, но може би веднъж на седмица, 2 ще успявам да запиша по епизодче. Поне докато завършиме с Kingdom Come Deliverance. Защото ми се иска да го завърша, цъка ми се. Майко, бате, аз съм забравил какво се случва тук. Всичко е някакво супер красиво, супер ми е шарано и готино. Smiles, everyone. We must be careful how we present ourselves. Why did Divine Victoria call the Exalted Council? She's kept Orlais from bothering us for the last 2 years. At increasing political cost, yes. She has done all she can, but the Exalted Council has become necessary. Orlais would control us, and based on their many marriage proposals, they have specific plans for you. Our real concern is Ferelden. They would see us disbanded entirely. Ще видим. Ще видим. Аз тотално съм забрал, много работи също съм забрал. Спомням си, че искахме да си направиме патриарша Лиляна. Само че така като прочетох, се обръщат към патриаршата като майка Виктория, а това е Касандра. Колкото си спомням, сега не съм сигурен дали на Лиляна също няма да викат по същия начин. How have you been, Mother Giselle? I spent last summer in Emprise de Lyon, distributing food sent from the exalted plains. The Dales are finally recovering. Била си заета. Since Corypheus fell, I think you may have spent more time traveling than I have. It keeps me out of trouble, Your Worship. I should mention that your forces at Suladin Keep were of great help. Please give my compliments to Baron Deschedin. Divine Victoria asked me to greet you on her behalf. She is currently attending to the Ferelden ambassador's concerns. Тя как се справя? How do you think Divine Victoria has done these last 2 years? It is hardly for me to say, Inquisitor. With respect, that's never stopped you before, Mother Giselle. Victoria says she is better suited to the battlefield than the Sunburst throne, but she has restored the Chantry. And also people's faith in it. We are lucky to have her. Имаш предвид Касандра. You can probably just call her Cassandra in private conversation. You can, Inquisitor. I prefer to use her divine name. Our last divine once joked about why I insisted upon calling her Justinia. She called it my way of reassuring her that I had not completely forgotten who was in charge. Ще я намеря. I believe she would appreciate that, Your Worship. The divine sees the good that you can do and have done. Duke Cyril will wish to greet you on behalf of Orlais. I believe he is currently speaking with the Tevinter ambassador. Дюк Кирил, видите ли какво Many става? of your friends have returned as well.
I hope you have a chance to speak with them before the Exalted Council begins. Батко и Хънтър не си е губил времето. Станал е дюк. Стари приятели. Who has returned for the Exalted Council? Your dwarven friend, Master Tetras. For one, I understand he spent much of the last few years in Kirkwall. I believe Sir Blackwall has returned as well, although he now uses the name Tom Ranier. Не бе, And of course, истинското я. there is the Tevinter ambassador. Enjoy time with them while you can, your worship. I doubt you will have the chance once the Exalted Council is underway. Тевнитърски консул. The Imperium sent an ambassador? Yes, your worship. Dorian Pavas has taken the chance to return from Tevinter. Тума се чух как It will be сказа good този to пич. see him again. I owe him my apology. I allowed my distrust of Tevinter to cloud my judgment. He took a great risk coming to help us and deserved better treatment. You're going to apologize? To Dorian? I have little patience for those who cannot admit they were wrong, your worship, myself included. I will have to make my apology somewhere public. He will want an audience for his reaction. Thank you, Mother Giselle. Your worship, a final question, if I may. Айде, питай да. This exalted council, Ferelden would have the Inquisition disband. Olay sees its power as another feather in a chevalier's helmet. What do you wish to do with the Inquisition? Не отиваме никъде. Нашата работа е приключила. Ти би ни разпаднала и аз се съгласявам. Да, цъкаме звездичката You да видим. once told me about the first Inquisition that took place 800 years ago. You said that when the battle was over, that Inquisition soldiers sheathed their swords and went home. If our battle is truly over, perhaps it's time for us to do the same. Thank you. Може би. Make a watch over you, Inquisitor. I will not keep you any longer. Истината обаче, че гледайки църквата, гледайки въобще всичките неща, които се случват в как се казваше континента? Тейрас? Не съм сигурен как се казваше континента, но които се случват на континента, си мисля, че може би е добра идея Инквизицията да направи нов световен ред. Естествено, това няма да е лесно, така че. Аз се съмнявам, че играта ще ни позволи. Така, ние сме дигнали левел. Което е супер. Но първо искам да фана тук с разхода, да разгледаме. Ние зимния дворец го познаваме от бала, когато бяхме дошли на някакъв бал за нещо преди време. Така, доколко си спомням, трябва да съберем 30 или 31 такива кокали. Или му бях 16, но... Добре, значи не си спомням много добре колко трябваше да се съберат. И трябваше да ги закараме на някакво куче. Първо да хванем да разгледаме. Оп. Така, сега тези документчета аз съм ги чел преди много време и съм ги забравил. Но в общи линии това са ретроспекции или въвеждания какво се е случило с нашите компаньони през годините. Така че на тези, които им е интересно, може тук да си паузират, аз ще преминавам по-бомничко през тях, за да може да си ги прочетете. Аз също ще го направя това нещо. Или префана и прочитам много време, ще убиеме. Аз заради това не ми се ще. Да, по-скоро ще преминавам през тях така. Аз ще си ги прочита отделно. Ето сега какво се е случило с Джозефин през последните няколко години. Това май по-късичко ще си го изчита.
Ще я посетиме, как няма да посетиме. Нали, тя е на нашия герой избранницата, възлюбената. Ти как се сбили тука, плеснеш една бомба, една граната и всичко приключва. Никаква идея това за какво е. Айде първо отиваме да говорим с Джозефинката. Джозефинката. It's so good to see you, darling. I've been fielding Orlesian diplomats all afternoon. Have they given you trouble? Not at all. It is quite alarming. It means they are all saving themselves up for later. Would you walk with me? I should like to take some air before the Exalted Council becomes inescapable. Че как? The palace has been most accommodating. We are after at their insistence, but the ministers may... No. No more talk of the council. This meeting was to spend time with you in a more relaxed fashion. Така, чакайте сега. Искам. В принцип искам да лодна, за да обиколя да ги съберат тия работи, защото те веднъж като изчезват, после не съм сигурен дали се появяват, мисля, че не се появявах. Или поне да се опитам да ги събера. Само че тази мацка сега ни прецака с тази разходка. И ми се ще да лодна. В същото време не съм сигурен дали няма да прецакам нещо, така че няма връзки в разговор, ще си го проведеме. После ако успея да лодна където искам, и този разговор трябва да го проведем наново, тогава вече ще го наскипнем. Сега, какво указателя? Of the council, this meeting was to spend time with you in a more relaxed fashion. Вкарала в... Чакай се... в графика и приятелския разговор. Is this in your daily notes? 3 to 4 o'clock. Idle chat with the Inquisitor. Of course not. Not precisely. The truth is, there is a small entertainment happening tonight, to which I may be able to find a pair of invitations. You'd like me to go with you? Very much so. In all the years you worked with Orlais, you had so little time to enjoy its culture. Това е добра гледна точка. Perhaps you're right. These meetings and talks don't allow for much leisure time. And then back to Skyhold without a moment's pause to take in where we are. Sometimes, I'm afraid I do not make enough time for you, my love. Please, come with me tonight. Много ясно. Много ясно. Няма да питаме все пак и какво точно ще правим. And what is this small entertainment? Something to ease our minds. I would very much like to surprise you with the details. Всичко за да те види усмихната. If it makes you happy, how can I refuse? Oh, wonderful. I was worried we wouldn't find the time. The past years have been so busy. We have earned at least a few moments of rest. A calm night out sounds... Тая музика притеснява. Oh, bravo! Bravo! Какво точно се случи? Was the woman in gold playing a king? Who was the man in feathers? Oh, it's all very simple. The first actor's mask is determined by... well, I will lend you the program guide. But tell me, did you enjoy the performance? Повече се наслаждавах на компанията. The performance pales in comparison to the lovely lady I saw it with. You are sidestepping the question.
Love leaves my tongue tied. Well, in that case, I suppose allowances can be made. Много ясно избягваме въпроса. Сега, обаче, вместо да натисна Escape, натиснах Mute. Да видим Load. Добре. Правилно така. Лодваме тук. И всичко скип. Скибиди-дип-дип. И набързо ще скипнем на всяка ревата. Гледай какво става. Бързо, Джони, завърти се. Така. Идеш тук. Ще клик. Право тръгва, не какво чакаме. Приемаме, тръгваме. Така бърза процедура. Тук даже мога да прочетем набързо нещо. Някакви документи. Само да не забравя да взема документите, които по-рано ги събрахме. Скибиди скип. Обичам, когато играта има скибиди скип. Distributing food sent from the exalted plane. Така. Divine Victoria, and also people's faith in it. She called it my way of reassurance. Many of your friends Стари приятели. enjoy time with them while you can. Топич. I will have to make my Чао. What do you wish to do with the Inquisition? Така, това същото. Мисля, че F5-цата трябва да е Quick Save, сега ще разбереме. Да, добре, сега сме направили Quick Save. Трябва да изсичкаме тук. И да съберем каквото има тук за събиране. Трябва да се качим горе, да съберем книгите. Това по принцип тези шутове ли бяха клони, или бяха и има ли разлика между двете, не е съвсем ясно, но тук що видяхте ли някакви птички да се пръскат? Или ми се стори? Стори ли ми се или не ми се стори? Чакай сега. Quick Load. Мисля, че ми се видя пушичи и всичко, както си му реда. Тоест, нещо ми се измъкна. Това ще отнеме някакво време обаче. Сега да видим дали пак ще габира това. А пък може и да ми се е сторил. Може и да ми се е сторило. Нищо за всеки случай, след като ги събрах тези, ще quick save-на. Ще слезнат долу, но ще отида да взема кокала. Така, цък.
Ще съберем и това. Може малко по-бързо да се случат нещата. Съм супер благодарен. Ще quick сейвнеме. Тук знам, че не мога да влезна. Все още поне. Но пък затова можем да скачим горе. Оп, още едно кокълче. Това е свързано с варик. Добре. Аз най-вероятно ще се лоудна после, след като свърши епизода да преиграя да си ги прочета тук нещата. Защото предполагам, че ми е по-лесно, отколкото да ходя и да ги търся секунда по секунда във видеото. Quick save. Сега, първо ще обиколиме центъра тук. Работата, че тези клоуни, шутове, които търсиме, те като изчезнат, доколкото си спомням, не се появяват. Ако това е вярно. Оп, еле, изчезна. Добре, че имаме сейфче. Просто той къде беше, аз не го видях. А е това, където ми е такова синьо около главата. По някой път ме заблуждава, че... Оле, къде е? Някакъв рандом принцип ли са тия? Какво се случва тук? Добре. Не съм сигурен. Те може да са на рандом принцип. Мислям тия да ги таковата, да им теглим една майна, така да го кажа. И да се занимаваме с тях, точно пък да ги търсим и да ги гониме. Ако ги хванем и ги видим, супер, ако не, майната им. Просто не им разбирам принципа, по който работят. Това пак е за варик. По-скоро това е книга, написана от варик. Имам такъв спомен. Измиме краката тук и гъзарето. О, Вивиан. Документче. Това е глава 15. Оп, такова не мога ли да
ги оправим. Можем, защото да не можем. Лиляна не видях. Тук има нещо за събиране. Тия неща, които събираме, не съм сигурен какви са и за какво са. И ще ни потребват ли за нещо някога, но ще разберем. Някакъв сребърен пръстен. Ти не усем да говорим с Вивиен. После да говорим с Лиляна. Или пък... Много съм да организиран, сори. Това е защото много искам да ги намеря уния. Пишове, където тук ми стават на гарги. Добре, сега ще обиколим и тук. Ще отидем да говорим с Джозефин. Ще дойдем тук. Примерно. Ще обиколим това крило. След което ще говорим с всички тук в това крило. След това ще отидем при Джозефинчето. След това ще отидем ще говорим с там, който е по средата, Варик и кой беше още. И още някого. Ще говорим с всеки в средата. После ще говорим с всички в другото крило. И ще отидем към задачката. Реално. Бре. Тук какво е? Кокъл. Тук ще съберем всички кокали. А тук има нещо. Тук трябва да се качиме някакси. Въпросът е как. Оттам от терасата май се скачаш. Ще пробва след малко. Добре. Тук какво имаме? Тук имаме сера и някакви други. Сера, то как се казваше револсета? Оп, още една такова картина за настройване. За изправяне. Упс, така. Това прочетохме ли го? Това го прочетохме. Да, това го прочетох. Тук е нещо друго? Няма. Стане мога да си говоря. Тук имаме нещо за купуване-продаване. Искам да събера кокъла, неща да продавам, купувам и всеки тем подобни неща, но все пак да видим какво може да се продава, купува и така нататък. Сега това е купи. А ние като продаване можем да продадем тук някакви работи, материали. Тия маски, глупости и така нататък мога да продаваме тук, но те струват по-много гол. За какво ги продаваме? Може да ни трябва за някакви квести. Тук съмнява. Добре. Може би тук има какво? Я говорим? Приказки? Не, само ми казва, ще бие бата и...
И така. Не сме правили quick save, което означава, че е време да направим. Така, правилно quick save, че тук. Тук можем да си правим брони, оръжия, всеки тем подобни неща. Не виждам да има нещо ново. Така, тук нещо ни светка. Още едно кокълче. Така, само искам тук си запиша нещо. И си правим quick save. Ах, виде го. Я да видим. Сега като водове ли ще е тук? Не. Дори като водаме го няма. Ах, неговата такова. И то с тия quick save тогава нещата. Няма смисъл да ги... Сега въпросът е... Въпросът е то пич. Дали просто се преместил? Тоест не има ли фана, сега претърсим абсолютно навсякъде. И се надява, че успеем да го фанаме. Някъде. Well met, your worship. Или няма никакъв смисъл. Веднъж като изчезне, няма намиранката. Не знам, да, съм бил там. Тук какво има? Тук може да се привлече. Не, аз привличам, защото доколкото си спомням, използваме мод. Реално тази броня е мод и не искаме да го прецакаме. Тъй като доколкото си спомням, имахме много ядове с Dragon Age. Да. Да, салпа. Тук няма нищо. Ма няма да ми говориш така, Създателя да бъде с тебе. Плез два шама рабата. Това вече е заварик, не му част от книгите. Това киното ли е? Киното. Така, прочетахме абсолютно всички книжки, мишки. Вече можем да ходим и да говорим с нашите приятели и компаньони. Това писмо мисля, че не сме го чели обаче. Което означава, че излъгах преди малко, като каза, че всички книжки, мишки и нишки сме ги изчели. Мръсен лъжец. А, 17-та глава. Точно нея търсех.
Айде. Potion и upgrade potion. С тебе не можем да си говорим. Тук няма с кой да си говорим. Тук на терасата мисля, че няма с кой да си говорим. Мога да погледаме през далекогледа. Виждаме. Добре, ще ви го кажа. Гледайки това малко селце, което по принцип изглежда доста нелепо, поради някаква причина нещо. Не ме кефи как изглежда. Изглежда ми се едно плеснато отгоре от девелоперите и въобще не са се постарали. Но като гледам цялостната картинка, ми се доцъква Witcher 3. Witcher 3. Така, някакви хора си искат да правят сексовете. Ама ние не им даваме, защото сме гадини. Горе ръцете. Писъмце. Айде, бонус Джозеф. Fashionably late. I thought you weren't gonna show. Значи си избрал да чупиш разни работи. I'm late, and you decide to make the Winter Palace rubble. Да. Hey, never liked it anyway. Too fancy. So tell me everything that happened while I was away. And after the betrayal and what I put those men through, my sorries were worth about as much as shit. Колко удара отнесе? How many people hit you? I lost count at 12, but I could take a punch. They needed to know that there's a way to come back from anything. And I wanted to help them if I could. I thought going up there on the gallows was difficult. This was worse. 100 times worse. Anyway, it's nice to be back, though I'm not sure what to think of this council. No matter what, you know you can always count on my sword arm and my friendship. Супер. Явно не оцели. Нека опитам. Your aim is atrocious. I'm embarrassed for you. Think you can do better? Така, да прекараме малко време заедно с нашите приятели. Inquisitor. Вече няма какво да си кажем с него. Сърдити сме си за цял живот. Ти. Кълъв, ела тук. Inquisitor, I see you have time for afternoon refreshments. Did you Cole, know that a merchant in не го the опиквай. courtyard is selling gemstones the same color as your eyes? What an odd thing to say. I must see this for myself. Добра работа. You're useful to have around, Cole. I still don't understand Orlesians and their masks, but it makes him happy. And Нещо сенките не ме кефят. For breadcrumbs? Birds like breadcrumbs. Oh, Cole, good day. I didn't see you there. But I saw you, as lovely as your songs. О, колко мило. Не радвам се с те, не. I'm pleased for both of you. The world has ample pain, Inquisitor. Знаме, че Кол не е прецакал. Cole is rare indeed. Her songs bring happiness to those who hear, and I can make her happy in return. Well then, carry on.
Колко готино Кол е намерил любовта и живота си. Може би. Here's you. Коста. And everyone. Glad to be back, all stuffed together. Не. With the pressure full on. Again. О, Don't да. worry, herald of everywhere. Herald of everywhere. I know what everyone needs. Айде. Прекарваме време с нашите приятели. Отиваме да правим пранкове. Just like best times. Айде, още нещо изчезна. Ама... Ние бяхме тука. Това е точно срещу кръчмата. Няма се появяват на рандом интервали, на рандом места. I expected a roof. It's early. Anyway, that was a good run. It's all been a good run. I needed that. And I need... You know it's ending, right? We can say it won't, but knobs in places like this, all they do is end things. They'll try a leash. Or worse. But maybe you aren't ready to quit just because some Lord Piddlebits is scared of us. Какво се чува? Is someone moving against us? Sure. Start with everyone, everywhere. Point is, sooner, all this changes. And you've helped me understand too much. So it's my turn to help you. See, I have these friends, and all of them were the wrong sort of whatever. Their place changed, or it never was. So together, we made an us. Everyone needs an us. And when the world is done saying no and calls you the wrong sort of whatever, maybe we can be that us for you. What do you think, Inquisitor? Want to run some rooftops as a Jenny? Искаш да се присъединя към вас? You want the Inquisitor. Don't I have a few more titles than your usual Jenny? No offense. Some taken. Words. Look, we don't want you. We want to be there for you. If you want to keep doing, it won't be nobles who help. It'll be friends. Приятел съм, ама съм Джей. I don't think I can do what you do, but I'm glad to call you friend. Then we're still at your back. You'd have a hard time stopping us. Did we make this trip for nothing? Balls no. We're gonna drink to tomorrow until it's yesterday. To all my friends. Always and ever, Inquisitor. Always and ever. Sarah was never in the group. Значи, Creepy song is creepy. Ugh. значи тази сериалата е... Като заговори се обърквам. Go figure out what end this bunch want, and then we can get to fun with friends and friends. Ето човек, с който може да си пие. Ето тук пие. Your Worship, I'm glad you're here. Listen, I need you to keep the chief distracted while we sneak this dragon skull through the room behind him. Това ще бъде добро. I'm Правилно. looking forward to seeing where this goes. It's for his birthday. I'll see what I can do, Krem. All right, here he comes. Just keep him talking. Крем. Това се чуе как се казва и този тип. Hey, boss. Good to see you. Да си двое е страхотно, нали? You know what, Bull? I really like hitting things. I know, right? We have the best job. Просто го обичам политиката на периода. Did you know that
that Ferelden has its own names for lords. The country is divided into terniers, governed by terns. Inside those are cities and arlings, ruled by arls. And then there's the Banorn. It's a large area of countryside ruled by multiple bands. Good to know. Оттъкчихме го. Консула може да закачи Лирио, в смисъл, Do you think news of the Exalted Council could affect the lyrium shipments from Orzammar? Maybe. Кефи ме, че джуджето също се държи. То си кръг. Не, историята на Орлей не е ли величествена? It's fascinating to see the remnants of Syrian culture here. Most of it was deliberately erased during Orlesian unification, under the reign of Mafrath's son Izarath. Не съм виждал рифтове от години. It's good to see that the veil has largely healed, now that most of the major rifts are closed. You might think otherwise, but the veil isn't technically a physical barrier. It's more like a magical vibration that repels the fade. Surprise! Happy birthday, Chief. Oh, you guys. You got me. Нека си много така оказа. Сякаш е знаел. Ето тук беше тази мръсница. Където се телепортира. Добре, сега тук така, горе. Горе е Джозефинчето. Не, тия не вервам да са вътре по сградите. Тук го нема. О! Виж какво сме изтървали тук, нещо имало за събиране. Интересно. Тия ютове не мога и фана и това си. Чу го некъде, че изчезна. Абе, я да си гледат работата. Я си гледат работата, но продължава ги търса. Тима да говорим с Варик. Какво става, приятелю млад? The Prince of Starkhaven wrote to you again. Of course he did. Just put that one in the pile with letters from the Merchants Guild. And the captain of the city guard had a very colorful message for me to deliver to you as well. Inquisitor! Andraste's ass, am I ever glad to see you? Прекъсвам ли нещо? Am I interrupting something important? Yes. Which is perfect, because Bran here needed a break. This is Bran Caven. Until recently, he was the Viscount... Provisional Viscount. Of Kirkwall. Доскоро. And what are you doing now? I have resumed my post as seneschal now that Master Tethras has been elected Viscount.
You're the Viscount of Kirkwall now? Well, it seems the two of you have a great deal to discuss. Why don't I just leave you to it? So, it turns out you fund enough reconstruction efforts in a city-state, the nobles give you the worst job they can think of. Страхотно. Ще бъдеш велик Viscount. That's fantastic. You'll make an excellent Viscount. I think the nobility figured, after Dumar and Perrin, what's the worst that could happen if we put the dwarf in charge? They voted me in because I got the harbor and businesses up and running again. They want shit fixed, and I can do that. Super. Anyway, I was hoping I'd catch you before the summit got underway. I got you a sort of present. It's official recognition of your title and holdings in Kirkwall. Congratulations. You're a compt now. You can't actually do that without... Too late. Already did it. Also, your mercenary company, the Valokas. They work for Kirkwall now. I just know my guard captain will love the Shokrakar. Yeah. Captain Aveline has been to my office 11 times in the last week to complain. You were leaving us to talk, remember? Варик прави живота на Авелин невъзможен. За какво е всичко това? What brought all this on? I'm pretty sure it's not give your friends lavish titles day. Oh, what kind of Viscount would I be if I didn't abuse my position to give shit to my friends? I've got traditions to uphold. Oh, that reminds me. It's the key to the city. You can't give that away without approval from the council and a special ceremony. It's just symbolic anyway. It controls one of the giant chain nets in the harbor. Really? That is so much better than I thought. Мога ли го пром? This operates those giant chains. Can I try it? No. I don't know how this council thing is going to end for the Inquisition. But whatever gets decided, you've got a place lined up in Kirkwall if you want it. Also, control of the harbor, I guess. Anyway, you should meet with the diplomats. And we'll get in a game of Wicked Grace before I go back, though, right? I wouldn't miss it. Don't bet any public buildings this time. Някой може ли ми припомни... Ние кой жертвахме в света на сънищата? Холк или Алистър? Мисля, че Холк, да. Защото Варик беше покрусен. Айде. Това ще го скипнем, защото с него започнахме. Така. Very much so. In all the years you worked with Orlais, you had so little time to enjoy its culture. Sometimes I'm something to... Oh, bravo! Bravo! Какво ще се е случило? Компанията. Така. Говорихме с нея. Интересно, някаква таблетка. Гън. Си играе с някакво кушинс. You there! You're to dodge, not catch. If that ball were a fireball, you'd be dead. Той ще да знае, бе. Те са интелигентни кучета. You found a dog? They don't breed Mabari in Olay. The merchant said he was abandoned. Perhaps his owner's tired of the novelty.
Има той такова добро куче. Tire of you. With that positive attitude and fetching ability? He's not supposed to fetch it. I don't think you understand how this works. Another Ferelden trapped at the Winter Palace. I couldn't leave him to that fate. Besides, I think he likes me. Първо ти куче, предполагам. Something tells me you've never had a dog before. Not since I was a child. The Circle wasn't keen on pets, especially Kirkwalls. But Skyhold? The Inquisition will change after this. I'm not yet sure what that will mean. По принцип, нищо добро, приятел. Whatever happens, our people, you, Liliana, Josephine, will have my support in whatever form you require. Страхотно. Ще включим и тренировка на кучета. If your support comes with that of your new friend, I'm sold. I know a useful ally when I see one. You can help. Dodge this, and I'll find overpriced Orlesian dog treats before we go. Често казано, в Inquisition доста ми липсваше, че нямаме мабари. Be careful, Inquisitor. We have a ways to go yet. Много ясно. Such changeable weather this season. Лилианче, къде одиш, ма? По принцип не искам, защото сега сигурно някой нещо ще направи пуф и ще изчезне. I was only 18. I was dazzled. Such rich hangings, splendid marble columns, more golden lions than I could count. It's all still here, still bright, but I no longer see that same palace. Всичко се променя, звучиш тъжна. And that makes you sad. It is easier on the heart to just see gilding. Now all I can see are the knives in the shadows, the poison in jeweled goblets. They seek to tear the Inquisition down. You feel it, no? Fear. Трябва да ги е страх. Знаем прекалено много. Имаме приятели. По-скоро знаем прекалено много. I'd fear anyone with our vault of secrets. Wouldn't you? It is not our secrets, nor our soldiers. There have always been spy masters and private armies. They are afraid of nothing so much as the hand that directs it all. Mine. Already your actions have begun to reshape Thedas. Your influence is felt everywhere. Thedas, така се казваш континента. It was only a matter of time before they moved. I'm surprised it took this long. When the time comes, consider giving them what they want. Вече съм го направил. Майтапши се. Вече съм го направил. I've thought about it. Ending the Inquisition wouldn't be so bad. You misunderstand. They cannot act against what they cannot see. Publicly, I will of course retire from this life, as one would expect. Let them think they've finally won. I shall take up charity work, become a patron of the arts, as all respectable women of my age do. And perhaps take on a protégé. Our work never ends, Inquisitor. We just need fewer witnesses. Тоест да работим в сянка. Което предполагам, че не е чак толкова лошо, тъй като... Ще видите какво направя, хайде. Чакай да се топнеме тука. Да, картина я изправихме. Вивиен. Darling, you made it. Excellent. I scheduled this appointment ages ago, and they do appreciate punctuality.
Appointment? With the Imperial Garden Spa, of course. You work so hard, my dear. I wanted to treat you. Кулари в спа център. I feel like I'm going to break something in here. Or someone. You'll present the staff with a special challenge, darling. The experience will be good for them. Окей. What are the cheese wheels for? It pains me that you even have to ask. You've clearly been living too long in barely civilized conditions. Did you hear something? Relax, darling. It's spa day. How have you been? It seems ages since we've spoken. I hope all is well with you and Ambassador Montillier. Търсиш пикантните детайли. Are you digging for gossip, Vivienne? Trying to get me to give up the juicy details? Merely expressing concern for your well-being, my dear. Someone ought to. Идваш ли често тук? Do you come to the spa very often? As often as I can. Sadly, no more than twice a year at best. Duty first. Някакво яда навсекъде наметано. This place really does work miracles. Виждам. What happened? Darling, it's spa day. Don't fret. You'll undo all the good they've done. Come along, Inquisitor. They have other appointments, you know. Тоест, като деня е за спа център, те не интересува абсолютно нищо друго. Окей. Мога да уважа това. Тук е някакви мръвки. Бих хъпнал, да кажа честно. Нещо почвам да го гънявам. Така, да правим quick save. Видяхме, че не ме успеем да хванем от тия шматки. Но пък поне нещо да оплескаме по пътя. Да, това е някаква шапка. Стори ми се, че е нещо, което мога да се бере и свети в жилото. Добре, мога ли път да успеем да хванем един шут, бе? Тъжно, тъжно. Некой кокълче ли има тука? Еле е забито в саксията. Отиваме го дадем на кушището. Добре, отиваме да погледнем ето тук, на трите места, които знам, че по-рано се беше появил такъв шут и отиваме на... Отиваме да... Его е! То фанахме без искаме. Най-накрая хванахме някакъв шут, браче. Наистина. Браво, браво. Браво нас.
Аз, доколкото знам, те са 4 или 5. Но нали ще успеем да ги намерим всичките? Малко се съмнявам. Принципно много искам. Ма реално, ако не записваш до сега, съм ги отебал. С извинение за израза. И мисля на така, на там да се насочиме. Викам, аре да ви нема вече, как се вика. Тук горе. Тук горе няма никой. Да се почешкаме набързо. Тук няма никой. Аз се от тук дали мога да се метна отзаде? Тук няма никой. Тук е така. Мога ли се изметкам долу? Може, разбира се. Давахме последното кокълче на кучето. О! Ама не. Това е последното кокълче. Така. Аз даже не знах, че има такова филмче, след като са барове всички хокали. Той също си носи някакви подаръци. Ево. Отиваме да говорим там горе с Сония. По същество, как се вика? По същество. Нещо има тук долу. Така ли? Горе, нещо ми мига, нещо ми светка. Аха. И тук има още нещо. Добре. Дориан, Дил Кирил. Говорим с Дориан. Ние с Дориан не сме говорили. The Inquisition support is not a thing to lose lightly. Which is why the Orlesian court is circling it with a net and collar? But you'll have to excuse me. I see an old friend I must greet. Ти спак мустака, брат. Inquisitor, how long has it been? Don't actually tell me. I despise feeling old. It's good to see you, my friend. Радвам се тебе. You arrived ahead of me. I hope all's well. It's everything I expected. We've been spared the burden of surprise. Orlais wants the Inquisition tamed, Ferelden wants it gone, the Chantry meddles, and Tevinter sends but one ambassador. That's me, by the way. A reward for my interest in the South. Thankfully, Ambassador Pavis is a token appointment. Call on me as you like. Inquisitor. Duke Cyril Montfort, member of the Council of Heralds and Lord of Chateau Haine. I have long followed your work. It is extraordinary. Is that sentiment shared by the rest of the court? No. Of course. Orlais wishes only to offer respectful guidance to the Inquisition. Да, бе, да. Ти не си съгласен с тях. Does your grace feel the Inquisition should continue to rule itself? I would rather see the Inquisition join us freely than be carved into pieces for the chessboard. I have not forgotten Justinia's death. I had friends who perished at the Temple of Sacred Ashes. More than the good you have done,
It is a good we may do together I don't wish to lose. Whatever happens, Inquisitor, I wish you well. Като цяло, нещата стоят така. Или играме с някой, или за някой, или срещу всички. Тоест, за да имаме някакъв вид подкрепа, ще се наложи евентуално да се сработим с Орлей. За момента, или да разпаднем Инквизицията, за да нямаме проблеми. Ако решим да не работиме с Орлей, ама да не работиме с... т.е. да работиме самостоятелно, и Орлей няма да съгласни Инквизицията да се запази. The Earl of Redcliffe was telling me of events in Denerim. He represents Ferelden at the summit. Inquisitor, good to meet you. Как е Редклиф? How are things in Redcliffe, my lord? We still come across scars left by the Venatori, but the land continues to mend. Няма да отнеме много време. I'll try not to keep you from more important matters. Very well. We'll continue this later, your perfection. I am supposed to be impartial while speaking for the Chantry, but I confess that neutrality is beyond me. I may be the divine, but I will always be your friend. And I can hardly ignore the fate of the Inquisition that I began. Как мога да помога? Is there anything I can do to make your job easier? You could find me a sword and something to hit. I I must удоволствие. attend to other matters. If you need me, I am ready to assist. Unconditionally. I'm glad you finally arrived, Inquisitor. The Crown's anxious for news. And your thoughts on Ferelden's position? The breach is long gone, yet Skyhold's army remains. Ferelden can't continue to ignore soldiers on its borders. Поне говориш открито. I appreciate knowing where Ferelden stands. You are owed that, Inquisitor, especially here. These Orlesians will talk circles around you before you get a simple greeting out. I won't keep you longer. We'll have words enough when the Exalted Council begins. Това е този, бе. Как беше? Тиган. От единичката. Той в двойката мисля, че го имаше за малко. Но като цяло, Тиган... Честно казвам, тук малко ме дрази как говори. Някакъв ми е много наперен. Но пък както каза нашия инквизитор, поне е открит. За разлика от всички останали са такива. Не, как сте, сме само тук това да правиш. И няма никакви ява. Ние ще те подкрепим, докато не ни омръзнеш. Thank you, Your Holiness. Now, Artigan, as to your concerns. The Inquisition established an armed presence in Ferelden territory. You outright seized Caer Bronach in Crestwood. Така, ще кажа, че е било бандитско убежище, крепост. Would you like us to give it back to them? Your help was appreciated 2 years ago, Inquisitor. Now order has been restored, yet you remain. Invading under pretext of restoring order is exactly what the Grey Wardens did to us centuries ago, and we exiled them. Now the Inquisition is doing the same thing with Grey Wardens in their ranks. Your concern is ill-founded. The Grey Wardens have proven their worth time and again. Of course Orlais tolerates this interference. The Inquisition is the only reason Gaspard sits upon the throne. Rest assured, Tegan, the Empire of Orlais will not stand idle if the Inquisition oversteps its bounds.
Unlike Ferelden, however, Orlais understands that these were the well-intentioned mistakes of a young organization. An organization in need of a guiding hand. Yours, no doubt. Pardon me, Inquisitor. Sister Leliana asked to speak with you in private. Джозефин, оправи се с гласила. I'll be back. What? This is highly irregular. Are we not even worth the Inquisitor's time? Да кажа, че си имаме по-важна работа от тигане. Inquisitor, I thought you would want to see this. A Canary warrior in full armor. How did he get into the Winter Palace? Iron Bull, има ли... Iron Bull може да знае. Would the Iron Bull know anything about this? I asked, and he is as surprised as we are. Since becoming Talvashoth, he has had no contact with his people. He seems frustrated at not knowing more. По принцип, ако нещо не сме се разбрали с Iron Bull и не сме в много приятелски добри отношения, той ще сега да е тук като наш противник. So what would the left hand of the divine see when she looked at this? This is a warrior, not a spy. Part of the Antam, the Canary military. Most of his wounds come from a fight against someone using magic, but at least a few are from a blade. He was badly hurt, separated from his allies, and made it here before he died. But how? Това ми връща спомени. Deadly mysteries at the Winter Palace. Throw in a Hala statue and some caprice coins, and it's just like old times. Ние мисля, че намерихме една Josephine manage монета. the diplomats while I look around. She will be fine. It's all speeches and posturing for the first few days anyway. I will ask Divine Victoria to call a recess for now. I will also have our friends ready themselves for battle if need be. You think that's likely? I think the Exalted Council may be more exciting than we expected. Много ясно трябва да има някакъв бой, защото щехме да умреме тук от тъпотия. Същите си тук горе има нещо за сиване. Сега тъмън и ще успеем да го хванем, да го вземем това. Да скочи тук. Добре. Почти. Някакъв вид спринт, ако имаше, щеше да е супер. Мамка ти. Аре, бе. Сега ако промо тук да скочи, предполагам, че ми е прекалено далече. Оп, така. Дъг. Браво. Видим сега тук ще мога ли скочи. Добре. Браво. Супер, тук каквото има за събиране. Ще откраднем всичко от замъката. Картина. Че мисля, че имаше една картина тук, където също може да се изправи. Сега някой ми припомни кое ни беше. Добре, това е яко ковчеже. Така да ковчеже е такова. Кажете го. Ето е.
Столе. Яко столе. Оп. Така. Спомням си аз, че можеш и тази картина да се цъкне. Това видяхте ли, че мога да се цъкне също? Сега... Ще вземе Касандра. Ще вземе Кол. И Солс не мога да го вземе. Ние всъщност нямаме магиосник с нас, така ли? Да се настояме малко. Сега, кои са нашите магиосници всъщност? Вивиен и Дориан. Ще си вземе Дориан. This is the crossroads. Morrigan brought me here while showing me the alluvions. Така. Скоро мене ми интересува левелъпа. Тая. Добре, тя си активно надигана. Абсолютно няма спомен какво съм искал да им дигам. Дигам някакви работи, колкото да не е без хич. Тук по-скоро ще дигнем. Ето така ще дойдем сам. Евентуално дигнем още един лева. Интерпалас. Първо да се оправя с това, с това, което тук ще взехме. Къде беше той? Правим quick save. Сега нямам точен спомен къде беше тази рисунка. И аз въобще мога ли да излезна тук? Мога, защо да не мога? Ето тук къде мисля, че беше. Мисля, ама не баш. Айве. Сега трябва да отидем при фонтаните. То реално всяко едно ми даваше улика за следващото, къде се намира. Арка с двема дами. Това прилича на тераса. Може и да е тераса, може и да е нещо друго.
Аха, видях го къде. Сега въпросът е само това горе ли е някъде. Май е горе. Да, най-вероятно е горе. Горе на черешията. Опа. Това е на терасата. Мисля, че е на тази тераса е тук, но няма как да сме 100% сигурни. Аре бе, опри си. Мисля, че е това. Мисля, че... Та врата как се отваряше и може ли да бъде отворена? Мисля, че е това. Повече неща не мога да събираме. Кънин, кой ти го дава? На Quick 7, а? Какво ще кажете? Айде като влеземе през портала. Така... По принцип ми се ще да взема... Как му беше името? Iron Bull. И ще да го взема по-скоро с нас, отколкото Касандра, но Касандра взимам, защото това ще е може би едно от малкото приключения останали в живота, тъй като тя, лукичката, вече е свещеница от висш клас, да може хубаво да се забавлява. Артефакти? Бе, всичко 6 ли? Ама! Сега долу не можем да отидем. Мисля, можем да отидем, но не можем да минем през... как се казваше огледалото. Everywhere, even places that aren't anymore. Да, това е много интересно на тия огледала и портали, че могат да ни се карат на някакви места, където вече не съществуват. Тоест те един вид съществуват в различно време и пространство от нашето. Safe. Отвори този пергамент и го прочети, мои приятели. Ела тук бат, аз съм забрил как. Аз съм забрил какво трябва да се спави.
Добре, припомнихме си. А пием един potion на всеки случай. Тия демони мачи са тегави. Potion. Добре, то загина. Като човек не е играл от 100 000 години, се чувства малко така, едно шашвам ми, едно... Цяло съм треснал някакво бързи водки е така. Леко кондикцията има една такава, една... Има я, нали? Но, как го кажа, казвам... Let us see where this kunari came from. Нали знаете по някой път във вас състояние, когато сте будни, но имате чувство, че сте в сън, в една мъглевина, е такова ми в момента. Е такова едно. А със сигурност пак не сме в Орлей. Another Canary, dressed like the one in the Winter Palace. He's part of their military, dressed for war. Значи ще е много хубаво, ако нашия приятел Айронбул беше с нас, да може да ни дава някаква информация, така допълнителна за конарицата. За въпрос е как се отиваше там. Така. Ето тук. Superb. Нищо му няма. Ще използваме Дориан да събира такива гности. This is the work of a mage. A powerful one. I can still feel the heat crackling. We need to find out why these Canary were here and who did this to them. Красота. Замък от тук не се вижда, нали? Не. Тук... If we want to know why they're here, we've got to get across to that island. Те даже се бият с нещо. Щупена статуя, която означава, че нищо не мога да направим тук. Сен да минем през огледалото. Нашественика. Какво повече разпесър всъщност? Натрапник. Атиша Валем. Аби твоята майка също. Мише. Мише. Не искам да ви нараним.
Инквизитор! Нищо няма. Сега ще го дигнем. Къде е това дебеле? Абе, нещо слабичък се чувствам, да ви кажа често. I think that spirit considered us intruders. Не, бе. We are intruders. We aren't ancient elves. It must have been set to guard something. Така. Сейф. Did the Canary live here? These Canary were running when they died. Let's find where this battle began. Ако ми харчи полшаните, ама нищо. A letter by the Canary. Why are they translating it into our language? Sia. Пина един potion. That was like veil fire. It claimed this was a refuge for elven slaves. Yes, I can feel their pain. They came here hurt, hungry. This was help, a new home. This whole valley was a sanctuary, created by the dread wolf Fen'Harel. Fen'Harel? The dread wolf. The Dalish elves' god of misfortune. Мале. Мале. Вие нали сещате какво ти аз сещам? That alluvion only took us a short distance. That's the same lake we saw from the other tower. So the old elves had many uses for these devices. Че много... Би трябвало всъщност тази година, ще я кажа много скоро, ама не е много скоро. Тази година би трябвало да излезне Dragon's Dreadwolf. Когато точно ще стане това, не е ясно. Wounds on the back, no blood on his sword. Someone took him by surprise. This can't have happened too long ago. The blood's not even dry. Тия... Димове ме притесняват тук. Пушици димове. Нямам търпение за Дредоловчо. О, пости. Listen to Dorian. Айде. Here we go again. What a change of pace from the Winter Palace. Yeah. A clear sky, a beautiful view, and yes, fields and fields of stripweed as far as the eye can see. Strip what? Terrible stuff. Looks like grass, stings like a knife, and causes sores if you so much as brush against it. So, of course, everyone in Manrathus insists it makes a very decent tea. Добре. Гледката е страхотна, но е време да продължаваме. Рече Бока всъщност е смъртен. This is Fen'Harel helping former slaves as a mortal, not a god. He took great pains to renounce his supposed divinity. Worship makes you more. He just wanted to help. Fen'Harel sounds like quite the rebel. The old elven gods must have simply loved that.
Тук конарите са умрели през 5 метра, братче. This claims the elven gods were just Evanurus. Powerful, but... О, да. Това се чуди кога ще стане това нещо. Знаете ли какво не разбрах? Ние въртнахме играта, но така и не успях да използвам повече от един бар. Повече от един бар. Фокус. Фокус мисля, че се нарича. The anchor flared up. It's fine now. И се чудя защо е така. Мисля, че най-вероятно трябва да дигна нещо от масата. Добре. Така си освети, бе. Абе, нещо малко кьопов се чувствам. Нека да дигаме и Дориан. Или поне да се опитаме да дигаме Дориан. Той всъщност Дориан какъв тип магиосник е? Не е хивър, жалко. Сега на къде сме? Така и не успях да разбера защо не можем ние да използваме повече от един бар фокус. Или там както се нарича. I don't like it here. Аз също. Въпросът е пътя сега насам ли е? Тук сейф, трябва да се катерим наново. Да, добре. И сега насам така ли? А що се чувствам толкова кьопав? Може би трябва да върнем един поглед на броята ни, защото нямам броя. Да, това обяснява доста нещата. Сега какво трябва да се случи? Добре. Ти имаш ли броя, бе, мацка?
Тоест броя, тя с някаква джиджи на броя. Не, ще оставим нейната. Ме кефи как изглежда, не заради друго. Много яко. Много яка броя. Много кефи, много секси изстои. Вземи тия полши. Че си трябват. Поредицата, бата. Четворка. Кол сгина. Трябва да отидем бързо. И да му помогнем. Сега той отзаде, нещастник, трябва да фаме да го убиеме. Така. След като този нещастник вече е мъртъв, му отива да нападнем останалите. Тук колко и седна. Майко, ако ще му убия. Да, така, качете си ги и бийте. Я как ще се справят, без ние да им помага. Добре, за това ще се кача да го убия. Attack the Inquisition on sight. Kunari never act without orders. A command the Inquisition must have given them. Are you saying the entire Kunari nation wants us dead? Сигурно, сигурно. At last the Inquisition and Tevinter have something in common.
Добре, сега да видим какъв е филма тук. That's Fen'Harel, removing the face markings from a Dalish elf. But these ruins are older than the Dalish. Maybe the markings used to have a different meaning. Сега, доколкото разбирам, ние трябва да запалиме ето тези тук мангали в правилната последователност, предполагам. Въпросът е каква е тази правилна последователност. Аз нямам никаква идея, така че може би просто трябва да ги запалиме всичките, не е задължително да има някаква последователност. Както гледам, чакай. Ето тук така, доколкото разбирам. Добре. Трябва да запалим правилното огнище. What's this? Добре. Hidden weapons. These freed slaves actually fought back against the Evanurus, posing as gods. Interesting word, Evanurus. If all it means is mage leader, well, they were basically magisters. Добре. Аз мисля обаче още малко поръцъкаме и да приключим с този епизод. Ще ми се да успея да приключа DLC-то в рамките на един епизод, обаче стане прекалено дълъг. О, тук е лесно. Тук праскава е така осмицата и да ги пие. Това е някаква бабка. Ела тук, мами златен. Айде път той. This letter says the Qunari came to these ruins because the Alluvians connect to Halam Shiral. A staging ground for an invasion? It was some sort of infiltration. There's no more details. Някакви гадни хлебарки, бе. A note about an unknown intruder coming through an alluvion. They turned spirits against us, then fled. It must be a mage. They killed any Qunari in the way and let the spirits do the rest. Two parties, then. The Qunari and a mystery agent determined to stop them. Кой ли пък е това? Много скоро ще разберем. Wolverine Flame. Кепи ме.
Тук пише как... Тук пише как да се отвори. Опа, тук мога да говорим с Касандра, я. Така да я слушаме. Тук пише как също се отваря... Кой блейзър трябва да бъде запален, за да можем да преместим статуята на БЛК горе. Така, и от тук се връщаме към замъка, доколкото разбирам. Да. Тук е добро место да сложим край на епизода. Само да изчакаме да се изговори каквото има да се изговори, филмчета, ако има някакви такива. One dead canary was bad enough. Now we have more, and they're hostile. This makes no sense. The canary may not be friendly to the Inquisition, but they have no reason to attack us. They also have no reason to be here, or using illuvians at all. I've had the mirror placed under guard for now. Така... Ще кажем, че проблемите се намерили отново. It appears the relative peace and quiet of the last 2 years is coming to an end. First the Blight, then Mages and Templars, then Corypheus, and now this. Can't we go 10 years without the world falling to pieces? Не. We must ensure that the Canari do not disrupt the negotiations. The Exalted Council is in a very delicate state. I'm certain you can soothe the nobles' ruffled feathers while we solve the real problem. Not when the Inquisitor insults everyone present by walking out in the middle of the talks. Our only advantage is that Orlais and Ferelden are divided in goal and grievance. If they unite against us, Divine Victoria will have no choice but to support their claims. We could lose everything. Не можем да използваме конарицата. Could we use the Canary threat to remind everyone how valuable the Inquisition still is? Not until we know more. It will be fine. I will attend to the Exalted Council. And while Josie does that, we will investigate. I'll head back to the crossroads. We need to find out what the Canary are doing and why they attacked. And I'll have a quiet word with our honor guard. Добре. Тук можем да куиксейвнем и да направим един хардкор old school сейв, как се вика. Можем да се разходим малко. Добре, това ще е всичко този епизод. Следващия ще го направя, когато го направя в общи линии. Няма нещо да обещавам. Може би след седмица, може би след 2. Ако имам време утре, примерно, да седна да го запиша, ще е супер. Има едно нещо, което обаче ми се иска да направя. И ще ми се отида да видя дали имаме такава Lord Table, където можем да си избираме разни перкове. По-скоро не. Добре, аз ще си го разгледам това извън записа, за да не стане прекалено дълго. После ще си направя едно ново сейвче някъде и ще почна да си го глеждам тук за някакви интересни работи. И така. И ако има нещо интересно, ето виж какво сме изтървали тук. И ако има нещо интересно, ще се ловне, ще го запиша. А ако не, просто ще започнем от някъде си. Окей, добре, това ще е всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал и до скоро виждане. Да се надяваме.